Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Антонио Карс е изпратил питане дали в историята на Формула 1 някога са използвани скоростни кутии на германската компания GetRack. Дали подобни има и сработили в ДТМ, ВРЦ, Люман, Маскари и така нататък. Значи, честно казано, не мога да бъда абсолютно изчерпателен в подобен отговор, защото GetRack със сигурност е използвана от Lotus през 78 година. Мисля, че в Lotus 79, нали, първата супер кола крило, 78 е супер автомобил, но нали, не е толкова завършен, но мисля, че в 79-ката от 78 година скоростната кутия е точно такава германска. Заради по-компактните и размери тогава те я предпочитат, за да могат да направят каналите, които да отвеждат въздуха и да създадат ефекта на притискане. За Люман съм абсолютно сигурен, че също е използвана, защото те много години работят и с Porsche, и с BMW в определен период от време, така че тази компания със сигурност има своя принос, макар и да не е била никога толкова популярна в Формула 1, както някои други производители, които наистина в продължение на много-много години, примерно с Cosworth се използва Hulant, скоростна кутия и така нататък, почти непрекъснато екстракт в последните години, така че сега вече скоростните кутии се правят от самите отбори и ZF също има период, в който се използва. И това е, което мога да кажа, че със сигурност е период, в който са използвани, вероятно и други отбори, но трудно. Човек тя се зарови буквално болид по болид, може би през 50-те години Мерцедес с сребърните стрели също, но мисля, че пък те са работили с ZF. Не съм сигурен в този период какво точно са използвали. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.